Ще прочетем от Евреи 10 глава от 32 до 39 стих. Може да следите по текста. Авторът на Евреи казва: припомняйте си още за първите дни, когато след като бяхте просветени, претърпяхте голяма борба от страдания. Кога опозорявани с хули и оскърбления, кога пък като съучастници с тези, които страдаха така. Защото ние не само страдахме с онези, които бяха в окови, но и радостно посрещахме разграбването на имота си, като знаете, че вие си имате по-добър и по-траен имот. И така не напускайте дразновението си, за което имате голяма награда, защото ви е нужно търпение, така че като извършите Божията воля да получите обещаното. Защото още много малко време ще дойде този, който има да дойде и няма да се забави. А който е праведен пред мене, ще живее чрез вяра. Но ако се отдръпне назад, няма да благоволи в него душата ми. Ние обаче не сме от онези, които се дърпат назад и се погубват, а от онези, които вярват и душата им се спасява. Може да седнете, мили братя и сестри. Един хубав текст, който, ако си спомняте, последния път, когато говорихме върху книгата Евреи, беше едно огнено предупреждение. Беше един от най-страховитите стихове в Библията, които говориха, че когато ти си християнин и изповядваш Исус Христос за твой Господ и Спасител, ти не можеш да живееш както си искаш. Защото има начин на живот, който Библията нарича потъпкване на Божия Син, изчитане за обикновено нещо, пролятата му кръв. И на такъв човек няма спасение, няма изход. И осъзнавам, че в църквите много говорим за спасение, много говорим за покаяние. Някой знае ли защо ние всъщност трябва да се покаем и от какво сме спасени? Осъзнавали сме това нещо някога? Някой казва от ада. От греха. Добре, от друго. Ма нещо много по-странно от Божия гняв, който го каза, е прав. Наистина. Чуйте какво казва Словото. А Бог, това е в Деяния, апостол Павел при своята си проповед казва: а Бог, без да държи сметка за времената на невежеството, сега заповядва на всички човеци навсякъде да се покаят, защото е назначил ден, когато ще съди света справедливо чрез човека, който е определил, за което и е дал уверение на всички, като го е възкресил от мъртвите. Причината ти и аз да имаме нужда от спасение и това спасение да става чрез покаяние е защото Бог е определил да има съден ден. Ще дойде ден, в който Бог ще съди света, и много интересна фраза, справедливо. Няма вече милостиво. В момента ние сме спасени по благодат, чрез милост, чрез Исус Христос. Нали така? Няма праведност, няма справедливост. Към нас Бог е показал милост, към нас Бог е показал благодат. Обаче, казва текста, един ден Бог ще съди света не с милост, справедливо, пак чрез същия човек, чрез който в момента се спасяваме, което означава, че днеска Исус Христос е твой спасител, твой защитник. Когато дойде този ден, той става твой съдия. И там вече ще е справедливо. Нарушил си закона, нарушил си. Не си повярвал, няма да има показана милост, няма да има показана благост. И това е много важно. Затова цялата Библия, обърнете внимание, от самото идване на Йоан Кръстител, призоваваше хората към покаяние, да бъдат готови, когато дойде Спасителя. Исус дойде, призовава хората към покаяние. Деяния на апостолите, имаме над 20 проповеди в книгата Деяния на апостолите. Всяка една от тях е покайте се, покайте се, покайте се. Това е основата на християнската вяра. Ние не се покайваме, за да имаме по-добър живот тук на земята, да ни е по-хубаво, да сме по-здрави, по-силни и по-това. Да, това може да стане, но основата, причината
на нашето покаяние да бъдем спасени от ден, когато ще дойде съд. И този съд ще е справедлив и ще е справедлив от Бог, не е някой от човешките съдии, който може да бъде подкупен. И този съд ще бъде чрез същия, който днеска ти е спасител. И затова текста казва, не се бави. И много интересно, Бог без да държи сметка на времената на невежеството. Ма Господи, аз 50 години не съм знаел, че те има или не съм осъзнал това. Няма значение. Бог иска да ти прости. Днеска Бог иска да прости на абсолютно всеки един. Днеска Бог иска всеки един да приеме Исус Христос като свой спасител. Защото ще дойде ден и най-лошото е, че не знаем кога е този ден. Ще дойде ден, когато Бог ще е справедлив и ще съди света чрез Исус Христос и дава уверение с това нещо, като го възкресява от мъртвите. Тоест, Исус не е историческа фигура, която живява в миналото и само да блянуваме за нея, ми той е вечно жив. Аз съм първия и последния, казва той, и живият. Никой друг не може да каже тия неща, защото не е възкръснал от смъртта. Второ място, във 2 Коринтини апостол Павел казва, всички трябва да застанем открити пред Христовия съд. Обръщате ли внимание? Тук казва, ще съди света чрез човека, който е възкресил. Знаем, че става въпрос за Исус Христос. И тук казва, че ще застанем пред същия човек, пред Христовия съд, за да получи всеки според каквото е правил в тялото добро или зло. И ние хората градим един живот на везни. И гледаме везните на доброто, да натрупат повече, че да натежат, да вдигнат, нали, везните на злото. Но искам да ви кажа, мили брати и сестри, този съд няма да е основан на милост. Когато ти си казваш, аз съм направил повече добро, отколкото зло, ти разчиташ на милостта на съдята и той ще каже, добре, щом повече добро, 2000, отколкото зло, 500 си направил, няма проблем, ще покажа милост. Този съд ще е справедлив. Тия везни, които ние си ги мислим, няма да ги има. Затова Словото постоянно ни окуражава. Идва ден на съд. Той съд е справедлив. И той съд е от този, който в момента ти е спасител, след това ще ти бъде обвинител, след това ще ти бъде съдя. Много е важно това да го съзнаем, или братите. Когато благовестваме, когато разказваме на други хора, ние не им казваме, повярвай да ти се оправи живота. Вие не знаете какво става в техния живот. Повярвай, защото идва съден ден. Ние го знаем като видео в ден. Там всичко ще лъсне. Ама той ден ще е справедлив. Това, за което сега искаме справедливост, справедливост и да бъдат наказани всички, ще дойде този ден за това и съдята ще бъде Исус Христос. Много е важно. Моля ви, обърнете внимание на това нещо. И предния път авторът на Евреи, говорейки за тая опасност от отпадане, защото като отпаднеш, къде отиваш? На Христовия съд. И в Христовия съд, понеже е справедлив, те намира за виновен. А който устои до край, той ще бъде оправдан, той ще намери благодат, той ще намери радост. И авторът на Евреи казва, че има опасност заради начина ти на живот. Или ти никога да не си повярвал и само да си говорил и изповядвал нещата, които са ти били казани или които си прочел в Библията, или има истинска вероятност наистина да си повярвал и да си отпаднал. Няма значение коя от двете възможности е проблема, че автора казва, опасност има, защото идва съд и пред този съд ще лъсне всеки един какъвто е. Познавате ли хора, които пред вас са 100% християни и са най-големите, най-искрените, най-обичат Бога, най-това. Обаче знаете, дочували сте, че когато е сред друга тълпа, сред друга група хора, си казва, оф, мани ги тия там. Много вярващо, много такова. Знаете ли кое е лошото в този начин на поведение? Бог е всеприсъстващ. Той е и тук, когато го говориш големи пудри за него,
И на другото място, когато говориш лоши неща за него. И проблема не е, че аз ще те съди или някой от църквата ще те съди. Проблема е, че ще дойде ден, когато ще те съди Бог справедливо. Та, ако си бил лицемер по отношение на вярата си, може да излъжеш цялата църква, може да излъжеш попа, може да излъжеш патриарха, може папата да излъжеш, обаче Бог няма да го излъжеш. И няма да те съди попа, папата или патриарха, ще те съди Бог. И затова призива на книгата Евреи, внимавай, внимавай как живееш. Внимавай какво е поведението ти. Внимавай, защото това нещо е много важно. И защо внимавай? От книгата Евреи той ни казва, че има две ери. Света, нали знаете, е разделен на преди Христа и след Христа. Сега върви едно ново движение, което иска да промени на преди новата ера и след новата ера. Няма значение кое от двете е. Вододелът преди новата и след новата е един и същ. Рождество Христово. Така че как го наричат няма и ако се замислим, е много по-хубаво да кажеш преди новата ера. Защо? Защото преди Христос да дойде. Защото сега живеем в ерата на благодата на Господа. Сега има блага вест, която се разпространява до всички човеци. Идва съд, който е справедлив, който ще бъде от Бог сам, той ще бъде съдята, но има изходен път. И докато си жив, докато не е дошъл този съден ден, ти може да намериш прошка, може да намериш милост. В книгата Евреи, групата, които са били там, са решили да се върнат към стария начин на живот, на Стария Завет. Да изпълняваш традиции, да изпълняваш закони, да принасяш жертви, които да те уневиняват, нали, върша каквото трябва да върша, значи Бог трябва да е доволен с мен. Обаче автора на Евреи казва, не може да живееш в след новата ера с преди новата ера начин на мислене. Не става. Нещо се промени. Някой дойде. Някой дойде и промени цялата система. Исус казва, аз дойдох да изпълня целия закон и пророците. Нещо огромно стана, нещо се промени. И това е смисъла на книгата Евреи. Ние, и това означава за тебе и за мене, ние живеем в новата ера. Нашето спасение не е чрез жертви, не е чрез изпълняване на закони и такива неща. Нашето спасение е по благодат чрез Исус Христос. Той поема нашата вина и отива на кръста. На нас, които се доверяваме на Него да направи, че е направил това нещо, ни се дава Неговата праведност. Та, книгата Евреи, той каза преди, това всичко е символ. Бог дава закона и този закон има една цел, да ти покаже, че ти си недостоен. Защото веднага след закона дава жертвената система. Бог много добре знаеше, че хората не могат да изпълнят закона и затова даде жертвената система. Днеска Христос е Божият агнец. Христос е нашата жертва. И текста, ако досега сте обръщали внимание, почти една година го разглеждаме, казва, че Неговата жертва е веднъж за винаги. Тоест Христос е все достатъчен за тебе и за мене. Та преди Христа, преди новата ера, всичко е било символ. Представете си едно дърво и ви да гледате сянката му. Не може да видите какъв цвят са листата, дали са пожълтели, дали са позеленели. Може да видите изображение на някакъв плод, но не може да кажете какъв вид плод и какъв цвят е плода, какъв е станал. И това е символа. Сянката е символа на дървото. Но в момента, в който ти погледнеш дървото и ти казваш, круша е. Или кестене и не може да се яде така. Христос е реалността. Когато той говори с фарисеите, спомнете си, той им казва, вие изследвате писанията, защото вярвате, че в тях има вечен живот. И той казва, и те са тези, които дават вечен живот. Обаче, ето ме сред вас, писанията за мене писаха и вие не ме познахте. Та буквално той им казва, вие не може да живеете в ерата преди Христос, в ерата след Христос, с начин на мислене от ерата
преди Христос. Не може да живееш по този начин. Има промяна, нещо, което се променя. И когато ни е дадена тая привилегия да знаем благата вест. В Стария Завет блага вест нямаше. Имаше грешен си, иди принеси жертва. В Новия Завет благата вест е грешен си, идва съден ден, но има изход. Този, който ще е съдята, обвинителят на съдния ден, днеска ти е защитника, днеска ти е спасителя. И когато знаеш тая информация, на теб ти се дава огромна отговорност. Първо, относно твоя начин на живот. И второто е относно взаимоотношението ти с другите хора. Не може да живееш в новата ера на благата вест с разбирания, които са характерни за старата ера преди благата вест. Нито в своя си живот, нито в взаимоотношенията с хората. Чуйте Исус Христос какво казва. И от всеки, на когото много е дадено, много и ще се изисква. На когото много са поверили, от него повече ще изискват. На нас Бог ни е дал най-великата вест, благата вест на света. По-голяма привилегия, по-голямо от това нещо не може да бъде дарено. И в даден момент Господ ще пита какво си правил с всичко това по отношение на твоя собствен живот и по отношение на взаимоотношението с другите хора. Проповедта на планината. Всички обичаме блаженствата, обаче всички забравяме как свършва проповедта на планината. Чуйте, не всеки, така завършва Исус с проповедта на планината, който ми казва, Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, на който върши волята на моя Отец, който е на небесата. И пак го повтаря. В онзи ден мнозина ще ми кажат, Господи, Господи, това са хора, които наизъни от църквата ти казват слава на Бога. Тоест, научили са фразата поздрава, който е в църква, въпреки че няма такъв поздрав, ама така повечето го правим. Тоест, няма кодиран поздрав. И другото е, че когато стане нещо, слава на Бога, знаете, хората говорят такива приказки, обаче Исус казва, не всеки, който е научил правилните фрази, и не всеки, който ми говори с правилните думи, ще влезе в Божието царство. Не, мнозина ще ми казват, Господи, Господи, не пророкувахме ли в Твое име, не правихме ли много чудеса в Твое име? И идва момента, в който Исус казва, но тогава ще им каже, и ако обърне внимание, Исус няма да им каже, никога не сте взели решение да ме следвате, никога не сте ходили редовно на църква, никога не сте се молили за покаяние, никога не сте се кръстили, никога не сте станали член на църквата. Чуйте какво казва Исус. Аз никога не съм ви познавал. Махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. Което означава, че Бог не гледа на приказките ти, а гледа какво е вътре в сърцето ти. Книгата Притчи казва, повече от всичко, което пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Каквото е в сърцето на човек, тако е в делата му. Думите, ние може да сме перфектните лицемери. Пред единия едно да говорим, пред другия друго да говорим, пред третия трето да говорим. Проблема, отново ви казах, е, че Бог е навсякъде по едно и също време. Ако вие сте мислите, че може да, така да жонглирате между хората, Бог е на всяко едно място. И Той вижда това, как да кажа, лицемерно отношение. И тия неща не ги казвам да се стресне някой, въпреки че ако вас засяга, стреснете са. Защото Библията казва, че лицемери няма да влязат в Божието царство. Ма може цял ден да си казал Господи, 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 Господи. И слава на Бога и всички тия фрази, които са характерни за хора, които ходят на църква.
Но ако делата ти са беззаконни спрямо Божия закон, не спрямо това дали си откраднал или това, спрямо Божия закон, дали имаш връзка с Исус, Исус ще каже, не те познавам. И това, ако се замислим, е много по-лошо, отколкото познавам те, сбъркал си, грешен си, няма да те приема. Това е едно. По-топли. Че пак те познава. Да, отхвърлят, ама пак те познава. Обаче накрая Исус казва, не те познавам. Ти можеш цял живот да си казвал, че си мой, че си тия работи, но начинът ти на живот, поведението ти показва, че не си бил мой. Всъщност никога не си бил мой и аз не те познавам. Осъзнаваме ли какво казва Исус в края на тая прекрасна проповед на планината? Че има хора, които цял ден, цял живот крещат в лицето ми, Боже, стой далече от мене. Недей да навлизаш в личното ми пространство. Аз имам неща, които са ми удобни, така съм ги натъкмил, така съм се наместил и няма мърдане. Сега ти като дойдеш, ще тръгнеш да ги премахваш едно по едно. Почитам те, но не ти се покланям. Защото да се поклониш означава да признаеш, че той е господар и да вършиш неговата воля. Иначе почет много. Ние всички почитаме. Ние се почитаме и ни други. Почитам те, но не ти се покланям, Господи. Аз няма да ти позволя да ми промениш живота. Или, Господи, ти ще се промениш, или няма да стане тая работа. Аз си продължавам както си искам. На теб трябва да ти стига факта, че те почитам, факта, че казвам слава на Бога и тия приказки Господи, Господи, и че съм пророкувал и всички тия работи, но не дей да влизаш в живота ми. Аз няма да върша това, което ти казваш. Няма. Може много да приказвам, но вътрешно няма да го върша. И Бог знае сърцето ни. Бог знае тия неща. Тия неща обикновено от устата ни не излизат. И обърнете внимание, Исус не казва, проблема е какво говорите, проблема е какво вършите. И това е много важно да осъзнаем. И отново казва предния стих, който върши волята на моя отец и долу, които вършат беззаконие. Господ не гледа външното. Господ гледа вътрешното, реалността на твоята и моята любов. Много хора казват, Исус чрез тия думи казва, много хора искат изгодата от моята любов, от моите благословения, от моята милост, но те не искат да възлюбят обратно Господа, защото ако го възлюбиш, трябва да го възлюбиш с цялото си естество. Всичките ти мисли. Вече няма лицемерие в този човек. Всичката ти сила, всичко, което правиш, го вършиш за Божия слава. Дали чистиш, дали метеш, дали си инженер, дали си управител на фирма, цялата ти сила е за слава Господна. С цялата ти душа, в цялото ти време, което ти прекарваш в размисли, те са подгизнали в Господа. И ти си кажеш, той може да ме обича и да умира за мен на кръста, но аз така, с цялото си естество да го възлюбя, не. Пък когато кажеш да възлюбиш ближния както себе си, и особено като разбереш кой е ближния, притчата казва, че е той, който смяташ, че ти е най-големия враг. Исус казва, накрая, когато дойде този съден ден, който ще бъде справедлив ден, ще се изсипе една тълпа пред мене и ще кажат Господи, Господи, ще кажат слава на Бога, ще кажат всички тия фрази, които трябва да кажат, но той ще каже, никога не съм те познавал. Защо? Щото делата ти и приказките ти имаше огромно различие. И сега разбираме какво означава новата ера, ерата на Христос, ерата на благата вест
И старата ера, старият човек, който е свикнал да живее по правила, по закони, по традиции, които като ги изпълнява, създава едно чувство на себеправедност. Исус казва, не може да живееш в новата ера, на благата вест, с разбирания от старата ера. Не пасва този начин на живот. И опасността, коя е, идва ден на съд. И когато дойде този ден на съд, там вече става трудно. Започва да лъсват всичките неща. И знаете ли кой е проблема? Проблема много често е, че ние не приемаме връзката ни с Бог толкова насериозно, колкото Бог я приема насериозно. Ние си мислим, че ударили два кръста, дошли на служба, пуснали в дискуса, помогнали на някой, усмихнали се на пет човека, казали слава на Бога, това е достатъчно. Четейки Словото обаче, Библията казва, за всяка гнила дума ще отговаряш. Представяте ли си? Исус казва, не само устата, ами намерението ти. За всяка гнила дума ще отговаряш. За мотивите ви ще отговаряте. Божието Слово е двуостър меч, който пронизва кожа, кости, мисли, намерения. Тоест, не само дали си направил добро или зло, Бог ще гледа какъв е бил мотивът и причината, поради която си го направил. И текста на Евреи четахме, че заради отношението си към Бог ще отговаряш. Бог не иска да го почиташ, Бог иска да го следваш. Исус какво казва така? Който върши волята на моя Отец. Божията воля е, солунци, вашето освещение. Ти да си различен, осветен, това е смисъла на свят. Ти ставаш вече Божи човек, Божия жена, Божий мъж, Божий съпруг, Божия съпруга, Божия работник и това. И в тебе, заради Божието действие в твоя живот, настъпва естествена промяна. Защото твоя Отец е Бог и ти не само го почиташ, ти му се покланяш и му казваш твоята воля да бъде. И книгата Евреи затова на предупреждава, внимавай, внимавай да не го почиташ само. Защото ако само това правиш, а не изпълняваш волята му, ти потъпкваш Христос и смяташ за обикновено нещо святата кръв, която беше пролята, за да прости твоите ти грехове. Живеем в свят, където почета е на голямо така издигната и то не е лошо нещо. Но едно е почитане, друго е поклонение. Библията казва, че Бог изисква от нас поклонение. И проблема, че ние не вземаме нашата връзка с Бог насериозно, толкова колкото Бог я приема насериозно, е, че много често се влияем от обществото, което е около нас. Живеем в страна, където 70% са християни. От тези 70% може би под 10% ходят на църква редовно, а може да е много по-малък, малка бройката. Говоря редовно. И е много лесно да тръгнеш по същия начин да живееш, както другите 90% живеят, защото изведнъж те приемат. Обаче в момента, в който те приемаш, ти вече не ставаш свят, отделен, различен. Ти ставаш като един от многото. И опасността на този начин на живот е, че в денят на страшния съд, изправяйки се пред Бог, започвайки да показваш всичките значки и медали, които сам си си накичал, Исус идва и казва, не те познавам. Не знам та, делата ти са едни такива шикалкавени. Не, директно казва, не те познавам. Каквито и медали да си се закачил, Исус казва, съжалявам човек, не ме интересува, аз не те познавам. И това е много опасно. И затова не предупреждава
книгата Евреи. Много често си мислям, в моменти, когато ви хванат, че така лицемерничите, пред един едно говорите, пред друг друго говорите, като ви хвани някой въгъла и обикновено какво правите? Ама, остай го, то не беше така от мен. И почваме да увъртаме. Само, че когато се изправиш пред Христовия съд, който е справедлив, той ще каже, аз много добре знам какво беше в сърцето ти. В началото на своето си управление, кралица Елизабет, тази, която почина преди една година, мисля, че беше, или две години, след една от службите, четейки си Библията интензивно в определен период от време, отива при архиепископа на Кентърбъри. Това е, как да кажа, кралската, най-голямата катедрала, която е в Англия, и там имат, услужват службите. И му казва, вярно ли е, че има ад? И архиепископа казва, ваше височество, Исус така учеше, писанието така говори, църковните закони така казват. Елизабет казва, тогава защо за Бога не проповядваш, че има ад? Поданиците ми в ада ли да гният? С че на времето ние разбираме, че тя всъщност е била вярваща. Не християнка, вярваща. И много интересна грижа. Има ли ад? Има. Библията казва, Исус казва, църквата казва. Защо не проповядваш за този съден ден? Защо не проповядваш за това нещо, което идва? И книгата Евреи ни напомня като на едни, как да кажа, заспали хора, че идва съден ден. Че идва момент, в който ще се изправим пред Христовото съдилище и вече няма да има милост, вече няма да има прошка, вече Той, който ни е Спасител, ще стане наш съдия. И когато се изправим с нашите си медали, не живейки по Неговия път, казвайки Му цял живот, че почитам те, но няма да ти се поклоня. Отиваме при него и той казва, не те познавам, кой си. Книгата Евреи нарича това, потъпкват Божия син и считат за обикновено нещо, просто нещо е думата, пролятата кръв на завета, с която е осветен. И виждаме Бог как иска да събуди всеки един от нас. Относно тая дрямка, в която сме паднали. Искам да ви покажа как е изграден текста на книгата Евреи, за да може да разберем за какво става. По-предния път, ако си спомняте, говорейки за евреи, говорихме, че трябва да има общение в църквата. Трябва да има една загриженост. И текста го казва, да се грижим един за друг, да се поощряваме към любов и добри дела, да се увещаваме един друг. Защо? Денят наближава. Това е причината. В текста, който четаме днес, текста казва «Устоявай, понеже денят наближава». И посредата между тия два стихове беше притеснението, което имахме предния път, е защо трябва да се грижим един за друг, че денят наближава и защо трябва да устояваме, защото идва съден ден. Това начин на изразяване в древността, който се нарича сандвич. Говориш за нещо, повтаряш го и посредата е главната идея. Та това окуражение да се грижим един за друг е защото идва съден ден. И начина, по който може да избегне съдния ден, е като се грижиш и поощряваш в добри дела. След това казва, устоявай, понеже деня наближава. Защо устояваме? Защото има съден ден в нашия живот. И нека да обърнем внимание на първата част на тези стихове. Спомнете си, и като имаме велик свещеник над Божия дом. Ние говорихме за това, ама за кратко да го спомена. На нас ни е дадена привилегията, която в ерата преди Христос беше дадена на една единствена личност.
за определен период от време, веднъж годината, да бъде в Божието присъствие. Първосвещеника. Заради Исус обаче, вижте какво казва текста, и като имаме велик свещеник над Божия дом, нека пристъпваме не веднъж годината, постоянно, с искрено сърце, с пълна вяра, с сърца очистени от лукава съвест и с тяло измито от чиста вода. Имаме огромна привилегия преди Христа и след Христа. Пристъпвай, моли се, пребъдвай, върши велики дела за Него. Защо? Защото Той не е само твой първосвещеник, Той е направил пътят да можеш да отидеш при Господа постоянно. И по-нататък казва да се грижим един за друг, така че да се поощряваме към любов и добри дела, като не преставаме да се събираме. Откъде идва увереността ние да се звъниме по телефоните, ние да се молим ни за други, ние да се питаме как сте, откъде идва тази увереност, че ние всички имаме достъп до Бога чрез Исус Христос. И два въпроса искам да ви задам. Кога за последно вие сте поощрили някой? Тогава текстът е много интересен. Да го поощриш към любов и добри дела. Като свърши разговора, то човек да осъзнае, че е възлюбен от Бог, за да може той да разкаже за тази любов на друг човек или да го поощриш да върши нещо добро, а не, не се занимавай. Тая фраза много често се използва. Някой ви казва нещо, някакъв проблем има и много често съвета е, не се занимавай, какво го мислиш този човек? Това не е поощряване към любов, нито е поощряване към добро дело. И това е първият въпрос. Кога последно вие сте поощрили някой брат или сестра, някой от църквата в любов и в добри дела? И вторият въпрос, който искам да задам е, може би той не е тук за тия хора, ама кога за последно бяхте в църква? И защо не идват някои на църква? Знаете ли какви са извиненията в нашата църква? Студено е, рано ми е, тъмно е, точно така. Чувал съм, мързи ме. Човека поне е искрен, няма лицемерие в него. Песните не ми харесват. Проповедите не ми харесват. Не мога да търпя и може да си попълните думата, която е. И под всичките извинения аз намирам едно основно. Нямам апетит към Божиите неща. Нито Божието Слово, нито да прославям Господа, нито към Божиите хора. Нямам апетит. Мили братко и сестро, искам да ви питам, ако ви отидете на лекар и му кажете, нямам апетит, какво ще каже лекаря? Браво! Ще го каже ли това нещо? Ще каже, нещо не е наред. Дай да направим малко изследвания, да разбереме какво е. Та, когато ти нямаш апетит към Божието Слово, към Божиите хора и към Божиите неща и към прослава на Господа, нещо не е наред. Имаш заболяване. Както лекар е казал, дай да направим изследванията, защото може да има нещо, което не е наред. Така и Словото казва, нещо също не е наред. И знаете ли, най-опасното е, когато ти си кажеш, ще ходя на лекар. Няма ходя на лекар, ще се лекувам сам. Или ще ми мине. И стига до момент, който отиваш при лекаря и лекаря ти казва, защо чака толкова време. Много често в живота ни по Бога е по същия начин. Аз нали имам Библия вкъщи? Ще си я чета. Нали има онлайн служби, стримове там, какви са модерните фрази, ще гледам оттам. Има много проповедници, много такова, много такова. Ама няма да ида. Не искам да прославям Бог със събранието, не искам да се храня от словото, не искам да обсъждам това, което съм научил, не искам, нямам апетит към Божиите неща. И когато не сте на църква и някой ви пише или ви звънне, защо не сте били или как сте, не го приемайте като осъждение, мили братко и сестро. Това обикновено е началото на симптом, който може да доведе до това, за което книгата Еврей казва, отпадане от вярата.
И това е опасност, с която се сблъскваме. Целта на църквата е двояка. Искам да ви прочита първата цел, коя е. И той постави едни за апостоли в църквата, втори пророци, трети благовестители, други пастири, учители, за подготовка на вярващите в делото на служението, за изграждането на Христовото тяло, докато всички достигнем единството на вярата и на познаването на Сина Божий до състоянието на съвършен човек, до пълна зрялост на Христовото съвършенство. Това е една от ролите на църквата. Да помогне на всеки един от нас заедно да достигнем съвършенството на Христос. Не се говори да станем Бог като Исус, да бъдем подобни на Него, да имаме христоподобен характер. Втората цел на църквата, апостол Павел казва, че ние, християните, сме като небесните светила сред опако и извратено поколение, в което трябва да светим, защото то загива. Небесно светило, по това време хората се ориентирали по звездите. И това казва той. Църквата е ориентира към Бога. В едно поколение, което е опако, което е извратено, което живее в тъмнина. Та ти и аз идваме по две причини в църква. Първото е да се усъвършенстваме, за да приличаме повече на Христос. Втората причина е, за да мога да светя. Защото ако моята свещ е изгаснала, ако аз съм въглен, който е взет от огнището и е сложен настрани, мога да изкарам 3-4 дена, някой път мога да изкарам и цяла седмица, но накрая изсъхваш. Защо? Защото нещо не е наред, не си там, където е топлото и не можеш да си светлина сред опако и извратено поколение. Започваш да лицемерничиш, защото нито там намираш, че пасваш, нито тук намираш, защото вече знаят, че нещо става в живота ти. И какво правиш? Ами тук ще се прави на голямата работа и там ще се прави на голямата работа. Проблема е, че то, който ще те съди, е и тук, и там, и вижда всичко. И автора на Евреи, значи първо ги окуражава. Събирайте се, общувайте, окуражавайте се в добри дела и в любов. Защо? Иде труден ден. Хапчето на тая болест, липса на апетит за Божиите неща е общението. Няма друго. Мога да ви кажа в моята работа като пастир 17 години вече, в момента в който човек спира да идва на църква, неимоверно започва да отпада. Спира да чете Библията, спира да се събира с християните, става осъдителен, критикуващ, черноглед. Ама много що? Ми той няма надежда в живота. Той знае някакви постулати за Бог, някакви истини за Бог, но той не може да ги живее. Защо? Защото е въглен отделен от огнището и няма с кой да се разпалва. И изчезва това нещо. И той казва, не преставате да се събирате заедно, както някои имат обичаи да престават, а да се увещаваме един друг и толкова повече, колкото виждате, че денят наближа. Причината не е, че няма да ходиш на църква и че няма да има десятък дискуси, такива работи. Причината, мили братко и сестро, е, че идва един ден, който е страшен ден. Ден, в който ако тук си умотвал брати и сестри и хора и компании, и фирми, и работни места, Бог не може да го умоташ. Бог няма да бъде излъган. Галатяни апостол Павел казва, не се подигравайте, Бог не става за подиграване. Не се лъжете, Бог не става за подиграване. Лицемерието пред Бог не става. И достигаме до днешния текст. Начина, по който ако ти си един от тия хора, които тая проповед е засегнала днеска, чуйте какво казва той, автора. Припомни си още за първите дни, след като беше просветен. Той ти казва, припомни си в началото на вярата ти. Припомни си, когато Господ откри благодата ти и милостта ти към тебе.
Припомни си, когато ти беше весел. Припомни си, когато ти се усмихваше, не защото ти е много хубаво, защото имаш Бог на небесата, който ти е възлюбил, който е дал живота си за тебе. И ти си изпълнен с радост и с надежда. Припомни си деня, когато дори да си ходил 10 години на църква, изведнъж кружката ти е светнала от Бог. И ти си разбрал, че не е само кръст, не е само икона, ми е жива връзка. И че той те познава по име. И като човек, припомни си, казва той първите дни, през които сте минали. С каква наслада вие сте тръгнали да говорите, да искате да говорите на всички за Бог, дори и на съседите, които преди не са били достойни дори да ги погледнете, а сега искате да им кажете за благата. Бе, спомни си за уния дни. Спомни си какво стана като повярва. Спомни си как Господ постепенно започва да изчиства някои пороци от твоя живот. Спомни си, че Бог е жив. Спомни си това нещо. Имаме една песен тук. Милостите Божи припомни всяка по-отделно повтори. Припомни си, що е теб сторил и ще видиш колко благ към теб е бил. Колко често ние забравяме това нещо. И накрая казва, всичко това вие го правихте заради Христос. Претърпяхте голяма борба от страдания, кога опозоряван, изхули, оскърбления, кога пък са участници с тези, които страдаха така, защото вие не само страдахте с онези, които бяха в окови, разберете в затвора, но и радостно посрещнахте разграбването на имота си, като знаете, че вие си имате по-добър и траен имот. Страхотни думи. Каквото и да става в живота ти, спомни си, ти си Божий. Спомни си, че и страдания да дойдат и да има някой от църквата, който да влезе в затвора, ти иди го посети. Така ти страдаш заедно с той, който е в окови. Когато отидеш, там и те нарочат, че си такъв. Затова говорихме миналия път. Спомни си за Божията благост и милост, въпреки трудностите и изпитанията, през които си минал. Накрая той им казва, върнете се. Върнете се, не напускайте дразновението си, за което имате награда. Коя е тая награда? Вечният живот. Няма друга награда. Вечният живот в неговото присъствие. И изведнъж в следващите стихове то отива пък в другата крайност. Не забравяйте, казва, защото ви е нужно търпение, така че като вършите Божията воля, да получите обещаното отново вечния живот и дава причината. Защото още малко време ще дойде този, който има да дойде. И няма да се забави. А който е праведен пред мене, ще живее чрез вяра, но ако се отдръпне, няма да благоволи в него душата ми. Тоест той им каза, спомни си първите моменти, когато Господ докосна сърцето ти. Ти беше готов на всичко за Него. Ма нещо си заспал. Нещо си е вкаменило сърцето ти. Спомни си. И казва, спомни си защо? Защото идва ден. Съден ден. Когато Господ ще се върне и няма да се забави. И когато дойде, ако ти си бил уверен на Него, ще благоволи душата Му в тебе, но ако си се отдръпнал, може да чуеш думите, не те познавам. Накрая казва, обаче ние, ти и аз, не сме от тези, които се отдръпват и се погубват. В момента, в който се отдръпнеш, това води към погибел. Липсата на апетит към Божиите неща, Божиите хора, Божието Слово, прославата към Бога е духовно заболяване, което води към погибел. И автора на Еврей казва, значи първо им казва, хора, не напускайте общението, окуражавайте се в любов и в добри дела. Защо? Идва денят.
Защото ако не се обгрижвате, ако спрете да ходите на църква и това, идва едно охлаждане във вас, едно лицемерие, в което в даден момент ти започваш да потъпкваш Божия син и да смяташ за просто нещо жертвата, неговата пролята кръв в твоя живот. И накрая им казва, спомнете си началото на вярата, радостта, която имахте, блаженството, което имахте. Бог е същия вчера, днеска и завинаги. Той не се е променил. Нещо във вашите сърца е истинало. Върнете се обратно към Него. Върнете се. Защо? Що Той идва и като дойде. И като дойде вече няма втори шанс. И казва накрая, вие не бъдете от тези, които се отдалечават и погубват, а от тези, които вярват и душата им се спасява. Та, надявам се всеки един от нас днеска да може с засегнат от тая проповед. Аз бях засегнат от тая проповед. Предполагам и вие. Надявам се да се приберем вкъщи и да размишляваме върху това нещо. Може да пуснете записа след това. Но се надявам това да породи у вас едно желание, че заради Божията благодат аз няма да се отдръпна и няма да се погубя. Заради Божията благодат аз ще пребъдвам върху Словото Му. Ще го чета, защото това са думи на живот. Заради Божията благодат аз ще се вярвам, ще се посвещавам, ще окуражавам братята и сестри в любов и в добри дела. Заради Божията благодат аз няма да загубам апетит към Божиите хора, към Божието Слово, към прославата на Бога и към общуването с Господа. И заради Божията благодат аз ще устоя. И това да бъде молитвата на всеки един от нас днеска, като се прибереме. Моля ви, брати, сте размишлявайте върху това нещо. Ще направим всичко възможно проповедта до довечера да бъде в интернета. Това е много важно. Идва съден ден. Идва ден. Христовия съд. И той ще е справедлив. Там няма милост. Няма благост. Той, който сега те спасява и защитава, ще ти бъде съдя и обвинител. Нека да не се отпускаме. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, Боже, благодарим ти за Твоето Слово, че не само ни кара да се чувстваме добре, но предизвиква ни да направим един анализ на живота си в светлината на Твоето идване, в светлината на Христовия съд. И ни призовава с благост и с милост да се върнем, да си спомним за всичко, което си правил за нас. Да си спомним за началото на вярата ни. Пък, Господи, ако сме от тия, които няма какво да си спомняме, какво чакаме? Нека да повярваме. Нека да се покаем за греховете си. Идва съден ден. Господи, нека да го осъзнаем това нещо. И този съден ден не от някой политик, ами от Тебе. Праведният и истинният и вечният. Какво оправдание ще намерим пред Тебе, Господи? Моля Те, Татко, сега живеем в ерата на благата вест. Към нас се показа на милост и благост. Нека, Господи, да се хванем за това, за тая блага вест. В името на Исус Христос помолих това. Амин.